Рамбаляци. Съвсем ориентировъчно. Very important thing. One thing is that the result Много важно е също и какъв е резултат от изпирането. of the linen and also what we said before, the durability of your linen. И също дължината на живот на това, което берете. Because if you change them in 1.5 seasons, Ако се смените всеки сезон или на сезон и половина, then thank you, okay. Така, според мен, стойността на мък бельо, смятал съм го, не случайно питах по този начин, но съм го смятал. Инвестицията, която трябва да платите за едно хубаво бельо, смятам за Хилтон, да ви кажа, е долу-горе към 30% от тази инвестиция. При лошо качество на пране, при лоши машини, лоши препарати, живота на това бельо е 2 години. Тоест, всяка година по 15 до 20% от стойността на бельото ви губите и то при добър клас перално. Не говорим по 45 стотинки или 50 стотинки, където перат с хората с лопатите. Имаш на дружба един с едни машини, с ключете ги включваш. В крайна сметка всяко нещо има цена. Естествено. В случая, винаги говоря на това. И продължавам на моите числа да си говоря аз. При тези цени, месечната билност на една така инвестиция ще бъде около 2600 лева. Всеки месец отчислявате амортизации, плащате ток, плащате си тези малки работни заплати, за които говорим, рентабилността ще бъде 2600 лева. Или, дори да съм излагал, на 16-17 месец, тая инвестиция, за която ви говорих, трябва да се плати. Хората, които са тук, с които сме правили перални стопанства, господин Митев, много добре знаят, че колкото и по-голямо е пералното, толкова по-бързо се изплаща. Но не повече от 2 години. Няма такъв филм, някъде трябва да е най-големия кадър, да не мога да го натовари, да не поддържа машините, да ги струши. Така, през тези 2 години вие имате гаранционен сервис, моя сервис. Смятате да добър сервис. Тоест, вие няма да имате разход за амортизация. И евентуално може да вложите тези пари, които са амортизационните изчисления по 5000 лева година, може да се подобрите, да сложите отопление на газ, може да сложите умокотилна инсталация, може да сложите хиляди други глупости. Тоест, 2 години, сложени тези машини на ваше място, ви само генерирате приходи. Да, давате ни пари в началото, между другото, банка няма да ви кредитира за тази работа. Говори се рискова инвестиция, не ще да кредитират. Но за мен това е рентабилно. Сега от тук нататък, защото трябва да го направите. Първото мислене на всеки един от нашите клиенти е, защо трябва да дам 10 000 лева за перална, като мога да си купя примерно там 2 домакински за по 500 лева, всяка година да ги сменя, те пак ще изкарат. Така е, толкова ще видя. Всяка година да ги сменя, пак ще ги карат 10 години. Обаче, цикъл 2 часа 40 минути минимално. Може да нормалният живот, изчисленият живот на добър производител, не става просто за лоши марки, но не имове, за добър производител е 3000 часа работа. 3-3500. Домакински перал на мили се смятат на 5-5-500. И това нещо съм го чел някъде, видях колко пъти му отварят вратичката в завод. Просто тя тестът на толкова цикъл на отваря. Професионалните перални, не само на миля, живота, който е минимален, който се иска от тях е 10-12 000 часа. Ние имаме машини в момента на мина, на които сме сменили по един машин, някаква помпа, които са на 17 000 часа. Имаме машини при Валя Митев, които са на 23 000 часа, само че не са мили. Може би се вече, аз ги познавам до 23 000 часа. Тоест, при добра поддръжка, добро качество на машината и добър собственик, тази машина може да върши много добра работа. И тъй като до тук беше финансови анализ, така наречен, ако трябва да кажем. Ето казах, че няма покана картинка, за да тя трябваше и графика да показва. Аз спрях да питам. Но стойността е тази. Значи, в лошо менажиране, при малък обем, ниска заетост, максимум е да 50-55 стотинки. Това е при идеална заетост на 100%. Конкретно в този клиент, за който съм смятал тук, той се стига дефицита август-юли. Стига дефицит. В смисъл няма да му стига това перално. Но до този период ще мога да покрие. Това е за този комплект. След малко ще поиграем с него, само много накратко като софтуер и като възможности.
Значи това, което каза господин Стайчев, голям казан и барабан, като респективно. Показах го преди малко. Не случайно бях го точно на блога, мерих го. Значи първото нещо, което аз правя, когато тръгна да продавам нещо, искам аз самия да се убедя в това нещо. След което трябва да убедя моите колеги, които продават, че това е добре. И най-накрая да убедим и вас да се купите, защото това е добре. В тази компания не е влизало нещо, което не ми е харесало. Лично на мен. А в това много ми харесва. И да ви кажа честно, бях много скептично настроен преди да го видя как се произвежда. Трябваше да видят кинекиите, да видят наистина той, кой се говори тия кинекии, дупци и всякакви други работи, да наистина ти ги правят. И това тогава почнем да правим презентация, да се представим пред хората. Това е истината. Машината е общо взето едно голямо пораснало бебе от една малка машина, така да ви кажа. Всичко е едно към едно към малката машина, домакинската, всичко е просто много по-голямо, много по-здраво, много по-масивно. При инсталиране на машината имате възможност да изберете някакво предназначение на машината, таргет груп. Защото тя става за болници, става за ресторанти, става за хотели, става за пекарни, за месарници и така нататък. Това са таргет групите, към които се инсталира. Може да отключи още в началото изцяло всички групи, но не е удобна за работа, защото става много голям листник. А може да затворите само вашата група продуктова, която е. Примерно, пране на персонал. Хотелите има специална опция за персонал, кърпи и така нататък. След което машината се минава през настройки ези, какви води, топли, студени, това се прави сервиса. Машината до 5-10 цикъл се самообучава. В смисъл, тя всеки път ще въпита за език. И ви всеки път, като някой папагал трябва да чукате да го въведете. Машината мери времето на натискане на копчета, какви са предпочитания, каква е водата, която се подава, на какви градуси се подава водата и така нататък. След което се обучава, това меню спира да излиза, но тя продължава да се учи. Това, което казва за дебаланс, температура на водата. Машината вкарва топла и студена вода, но тя не вкарва на 60 градуса вода, вкарва на 30, цел да не засичи дрехите. Спрямо режима. И от тук нататък, освен тия заложените програми, за които ви говоря, в свободно време могат да се отключат пак програми. В смисъл, днеска сте правили хлебарница, утре дошъл месар. Безплатно е това в рамките на гаранция, се включат програми. Те не са нови програми, които се вървят, те са заложени вътре в терана. Отделно има възможност за специфични нужди. Примерно това бяхме правили за болници. Има си програма за болници. Но клиентът каза, аз имам моя технология, искам тази технология да ми направиш. Много просто, много елементарно, за разлика от другите, които им трябват карти, флашки, компютри, това се прави през дисплея на машината. И сега ще направя да правя работа. Прави се през дисплея на машината. Може да си направите ваша специфична програма, която да бъде за вашите нужди или за нуждите на вашите клиенти. И един път направим това нещо, ще работи много дълго време. Това е ясно. Така, сушилната, значи няма да скриват ваши, това е базов модел. Не е топ левел, значи лимитирана бюджетна машина. В смисъл на това, че ние наистина искаме да влезем на този пазар, ние сме сигурни, че ще влезем на този пазар, защото това е нашето място. В крайна сметка, това е добра техника. Тя има място на този пазар. Какво е лимитирано в тази машина? Тя с най-просто тайм управление, временно управление, много съкратена от към датчици, но обогатена като нагревателя, в смисъл като бързодействие и ефективност, с големи мотори, отделни двигатели на вентилация на привод, дебела ламарина, не е челна пита барабана, но на сметка на това пък е дебела ламарина, с цел да може да се това е това. И най-основното, което ние държахме на това да вкараме точно тази машина, защото ние наистина имаме програма за тест драйв и ще ви моля при запуск, който иска да има тест драйв, просто да даде телефоните и имената. Имаме график, през който ще ги вкараме. По 15 дена на всяко едно място имаме свободата. Това е за наша сметка. Ние си носим машините, ние си ги закачаме с нашия сервис, от това само ток, вода и препарати, които